Разбирате ли? Реално NLP работи толкова бързо, ако знаете как да подходите. Защото съответно аз не търся някакви безмислени неща, не робя в портокала да видя дали има семки, не робя семките дали има нещо друго. Аз гледам портокала и гледам, че примерно това парченце тук е пукнало, нали, и ако искаме да го запазим, просто го слагаме в хладилника, примерно, и в такава ситуация то се възстановява. И аз това му давам. И тя реално, вижте колко е лесно. А това е, нали, точно както Митко каза, такъв сън, дето сънуваме на яве, нали, не на сън. Това малко така смешно казвам на яве и на сън, но... Кое е яве, кое е сън, да. Така че ето, идеята е следната, наблюдавайте, защото това е всичките гениални открития, пак ви казвам, стават чрез наблюдателност. Наблюдавайте си сънищата, вижте каква е последицата след такъв тип сън, след такъв тип сън и почнете да си категоризирате в главата. Ако искате си пишете дневник, ако искате си ги запомнете в главата. Аз лично ме мързи да пиша разни дневници, защото ме пиша в хартия и си записвам в главата. То е дали същото е да ще го запишете на хартия или в главата си. Зависи каква команда си дадете. Ако си дадете команда, не че ще имате достъп до него през цялото време, защото тогава мозъка ви ще се побърка блокира. Ами ще му кажете, искам да имам достъп до тази информация в момента, в който тази информация ми е необходима. Тогава не трябва да се чуди. Мозъка ще ви каже, примерно, сънували сте някакъв сън, случило се еди какво си, запомнили сте го, сънувате с ходен сън и веднага подсъзнанието штрака сте му дали тази команда изниква предишния сън. Това е задължително, че ще се случи или много близко, че ще се случи това, което се е случило и предния път. Съответно, вие може да вземете мерки, защото на мен целта ми е не да тълкувам сънищата, нали? Ами да тълкувам сънищата и да мога да направя нещо по въпроса. Защото какво ми е да ги тълкувам сънищата, като и само знам какво ще се случи, нали? Аз така не ще разбера какво ще се случи, преживявайки го. Но идеята е ние да можем да направим, поне за мен е идеята, ние да можем да направим нещо по въпроса. Нали? И ето, Митко много готино го описа това. И съответно това е един от начините на възприятие на този сън. Разбираш ли, ти можеш да търсиш нещо за твоята приятелка в него също така. Но той като ти го казва, ти примерно аз като кажа, не, той не е прав. Аз съм прав. Ето сега ще ти кажа какво означава това сън. Всъщност, твоята приятелка преминава през тези промени или не? Всъщност наистина ще има земетресение. Кое е верно? Кое ти казва интуицията, че е верно? За теб кое е верно? Кое чувстваш или кое ти подсказва по някакъв начин, че е верното от тези неща, които казвам? Ами да, искам се да е първото. Не иска ти се. Махни иска ти се. Кое според тебе? Кое знаеш, че е верното? Или кое е най-близко до верното? Не знам. Третото. Не знам, не мога. Не, аз ти казвам третото. Съгласна ли си? Третото. Ще има земетресение. Чакай да, нали? Ето, аз ти казвам. Третото е. Добре. Второто е. Приятелката ти преминава през някакви... Не го усещам така. Ето това ти казвам, ти знаеш кое е. И Митко го удари, нали, по главата. И ти с това си впечатлена, нали? Си викаш, вау, да, искам да е така, да но наистина да е така. А то е така, и аз ти го демонстрирах, че е така, защото аз ти дадох алтернатива. Виждаш ли, че ти реално знаеш. Въпросът е, че те ще да вземеш решение дали знаеш. А аз знам, че ти знаеш, защото пък аз си доверявам на моята интуиция, ти не се доверяваш още на твоята. Въпросът е, че ти не се доверяваш, защото те е шубе едно и второ не си изследвал. Аз не се шубелисвам да се доверявам, или също се шубелисвам, но вече съм свикнал да я наблюдавам и съм свикнал да й се доверявам, дори когато логиката ми казва нещо друго. Дори когато и тук вече не започвате да разделяте на това, което вчера говорих. Искам да е така. Окей, обаче аз ти казвам, не, знаеш ли кое? Ти ми не, може би, защото искам, може би заради това ме подвежда. И аз веднага ти дам алтернатива, обаче тя не те подвежда. Ти много уверено ми каза не там. Нали? За не знаеш човек много уверено подвежда, трябва да ти кажа. Нека лъжиш. Нали разбираш сега, тук пред всички да го кажем така. Аз ще го кажа на майката, че обичаш да лъжиш. Тя сигурно го знае. Но ако не, обаче въпросът е, че ти лъжиш себе си в момента, разбираш ли? И в този случай ти като виж, че лъжиш себе си, спираш да го правиш и почваш да се доверяваш на интуицията си. И това е, случва се нещо, дори да сгрешиш, не казваш края на света настъпи, кажеш, ето сгреших, ама какво научих от ситуацията? И взимаш, защото от всяка ситуация имаш две печалби. Едната ти е печалба е като спечелиш от ситуацията. И тя е повечето пъти това, което искаш. Това ти е печалбата. На другата ситуация, когато сгрешиш, печалба от ситуацията, когато сгрешиш, защото тогава печелиш знанието да се справиш с следващата подобна ситуация, която си е много сериозно знание. И другото, което аз искам да добавя е, че тези сънища, които са пророчески и така нататък, зависят от вас. В смисъл, ако вие сте в синхрон с себе си и развиете достатъчно много енергия, да работите с енергия, което означава, че
просто да задържате и да генерирате. То даже не е и задържане, и да прокарвате енергия през себе си в големи количества. Защото когато човек, примерно, е преработил се, той прокарва енергия през себе си в големи количества, но тази енергия, за да го възстанови за следващия ден. Ако човек е спокоен, той прокарва енергия през себе си и тази енергия трябва нещо да стане с нея. Разбирате ли какво ви казвам? Затова повечето такива разни, примерно, да кажем, дори някаква част от християнството, мюсюлмани, будисти, имат такива, дето няма правят секс. Що? Защото това е енергия. Сексуалната енергия е много силна енергия. Всички го знаем това. Нали? Така че, съответно, ако ние я задържаме в себе си и не я изразходваме тази енергия, то трябва нещо да стане с тази енергия, окей? И тя в един момент ще ни изстреля на някакво по-високо ниво и ние ще почнем да получаваме някакви прозрения и така нататък, защото ние какво да я правим тази енергия? Ние така работим. Въпросът е да се научите да прокарвате достатъчно количество енергия през себе си и да го навигирате. И когато сте в синхрон със себе си, то това е прокарването на енергия. Когато сте в синхрон със себе си, тя се преминава през вас и в един момент вие отваряте този, така да го нарека, канал. Медиум, т.е. това е медиум, защото той е канал. Аз това ви казвам, силата не идва от мен, силата идва, че аз знам как да работя с силата. В момента, в който аз излезна от силата, аз вече ставам най-обикновен човек, който няма сила. Защото аз примерно ви кажа, че ето сега с моите магически посоки ще направя така, всичките тия работи ще се вдигнат като по филмите, нали? Колкото и да правя те ще си стоят на масата. Но ако ви кажа реално, че аз мога да вдигна тези неща, ако отида и наистина ги вдигна, дали ги задържа, тогава вече аз съм в реалността и вие не мога да кажете нищо, защото аз съм направил нещо, което е така. И реално интуицията е точно така, да отидете да вдигнете шишето, а не да кажете, че мога да направите. Но друго мога да ви кажа, аз че мога да направя, ако си затворите очите и си го представите, така мога да. Въпросът е, че това, което аз ви представям в въображението, може да има сходство с реалността, а може и да няма сходство в реалността. И съответно вие трябва да мога правите разлика между двете. Защото много хора, нали, Ричард много готино го казва, аз не трябва да хипнотизирам повечето хора. Повечето пъти аз трябва да ги вада от транса, в който те вече са. Защото някои хора идват и казват, не бе, шишетата левитират. И ти им викаш, бе, как ще левитират, бе, я ги погледни, нали? Не бе, левитират. Как битни ги, бе? Как ще ги пипнат, че те левитират? Те са високо над една, аз не мога да ги хвана. Това ми е било между другото на тренингите, аз много обичам се шегувам, особено като съм ги хипнотизирал един-два пъти. По Коледа влизате и аз викам, какво ще кажете за украсата? Не харесват ли ви сините и червените топки? И всички гледат като... Къде си червени топки? И някой обаче неизменно, да, много са хубави. Нали, транса не е много трудно нещо, реално. Да, прекрасни са, то няма нищо на това, аз викам, добре, дай ми една, нали, можете. И те такива, упс. Така че просто да може да правите разликата. И вие знаете. Вие знаете. Въпросът е да се доверите на това знаете. А не после да се, аз знаех, що не го направих. Защото ви било шубе, защото не сте се доверили. Ако сте сгрешили веднъж, следващия път няма да го направите. Ако така си го поставите в главата. Така че това са вече насоките. Защото ние започваме да работим наистина с цялото. Защото много е смешно изказването. Аз винаги съм се чудил, добре, ние толкова ли сме тъпи при положение, че имаме от 100% капацитет на мозъка, работим едва с 4. И за мен това изказване е най-безмисленото изказване или от най-безмислените изказвания, които някога съм чувал. Ние работиме с 100% от съзнанието си, но по мега ограничен начин. Това е. Ние не работим с по-малка част от съзнанието си. С 4% или с 3%. Ние използваме 4% от капацитета му, но ние си работиме с 100% през 4%. Идеята е сега да работиме с 100% през 100%. И ако нали, приемете, че това, което правим е тук е абсолютно естествено, нормално и всеки мозък го може, дали аз малко ще ви демонстрирам, вие ще демонстрирате, даже аз няма да демонстрирам нищо, вие ще демонстрирате какви неща може да правите. Нали? В един момент вие ще видите, че вие ги имате вродени тези неща. Въпросът е дали им се доверявате и дали ги прилагате. И понеже имаме една скована система на възпитание и на образование, тя повечето пъти отхвърля тези неща. И едно време е имало смисъл, но сега идва времето да няма смисъл. Защото едно време, когато сме живяли в гората, нали, човек с много сериозно въображение, човек, който вижда духове, може да умре от страх. В гората може. В тази стая е малко по-трудно, защото тук има много познати предмети. Но когато вие сте в по-високо ниво на съзнание, свързали сте се, някакъв зъл дух ви говори нещо и мине една муха, примерно, и ви зъзне покрай ушите, и вие изведнъж нещо включите тази енергия към страх, буквално може да си умре човек. И те за това лека по лека са го изчистили, за да успеят да построят това, което е тук. Но сега построено това, което е тук, ние вече можем да го използваме и да почнем да отваряме тия нива на съзнание
в състояние на по-голяма сигурност.